Победата е в кръвта. И искам да ви кажа, брати и сестри, силата на Христовата кръв е нашето оръжие в духовната война. Това е нашето оръжие в духовната война. Кръвта на Христос. Защото кръвта ни прощава греховете. Кръвта ни пази и кръвта ни дава победа. Това е основното, което прави кръвта на Христос. Прощава ни греховете, пази ни и ни дава победа. Нека не забравяме, когато врагът ни обвинява, нашия отговор трябва да бъде: аз съм измит с кръвта на Исус. Защото искам да кажа, че дявола ще дойде, дявол ще изпраща атаки, ще изпраща стрели в живота ни. Ще поставя хора, ситуации в живота ни. Но тогава трябва да кажеш: аз съм измит с кръвта на Исус. Когато грехът чука на вратата, ние трябва да казваме: аз съм покрит с кръвта на агнето. Когато дойде грехът и започне да чука, тогава трябва да каже: аз съм покрит с кръвта на агнето. Битката е спечелена. Битката е спечелена. Кръвта на Исус вече е пролята. Тя е платената цена, която ни осигурява победата. Победата вече е наша. Нашата роля е да изповядваме тази истина, да я направиме нашето свидетелство. И те го победиха чрез кръвта на агнеца и чрез словото на своето свидетелство. Не позволявайте на дявола да ви казва, че сте слаби, че сте виновни и че сте неспособни. Всяка една негова лъжа е безсилна пред силата на кръвта на Исус. Вашето име е изписано в книгата на живота с кръвта на агнеца. Нека днес да бъде денят, в който ще започнете да живеете в пълнотата, в силата на Христовата кръв. Защото кръвта на Исус е единствената сила, която ви дава свобода, мир и вечна победа.